Здравейте, чувствам се длъжен да кажа няколко неща, които ми направиха впечатление. Може би не всеки ще види това клипче. Тези, които го видят, се надявам да помислят над това. Отскоро посещавам от миналия месец на определени хора каналите в YouTube. И се включвам на живо, говорим, общуваме. И бях обвинен аз за конформист. Човек, който не знае каква позиция да вземе и търси комфорта. Така, и отново да кажа, че аз не съм конформист, аз търся истината в всичко. Ако има някакво обвинение срещу даден човек и то е правилно, аз ще взема страната на истината. Ако подкрепям дадена личност или даден човек или дадени хора или дадена организация, безусловно, ако те бъдат в ущърб на истината, то тогава аз подкрепям даден интерес, но не е истината. Случай е такъв. Конкретно влизам не точно в обвинение, но разяснение. Аз не съм конформист, обичам истината. Ако да обичам истината означава да се сменям лагерите, ако може така да се каже, то да, така ще правя, защото търся истината, а не заставам зад някой плътно, без да се съмнявам в него, дори да е виновен, аз защитавам виновния. Защото в такъв случай аз няма как да кажа, че търся истината, след като подкрепям някой виновен човек. Не може да стане това нещо. Да търсиш истината и да подкрепиш истината не е комфорт. Да знаете. Подкрепих Радостин Василев. Много хора го оплюха, че направил това. За действията, които като разкрие Има такъв народ и ППДБ. Подкрепих действията му, защото той показва фактически как вървят, задкулисно играят. Подкрепих действията, не Радостин Василев, а действията. Сега, Радостин Василев излиза с твърдения, хора, които говорят против Ивелин Михайлов, исторически парк, пирамида и така нататък. Емил Русанов е един от хората, които плюе срещу Величие. Той е останал разочарован от това, което той е преживял там. Няма лошо да останеш разочарован, да си отдръпнеш доверието. Можеш да ги плюеш, да. Но когато плюеш дадена партия, в случая той това прави, той плюе всички там, които защитават Ивелин Михайлов. Обаче срещу Радостин Василев, когато излязат доказателства, че всъщност той не е точно безпристрастен и говори лъжи, той обръща темата и казва: да бе, сега кой искаш да ми кажеш, аз да не гледам един вид това, казва ли? Той не че не го е казал, да има по неговия си начин. Сега да ни... Аз само срещу Величие, мен другото не ме интересува. Така излиза. Независимо кой си бил обвинения срещу Величие, той го подкрепя, независимо, че даден човек може да е виновен, провинен и няма, да кажем, не моралното право, но няма право да критикува, защото, примерно, и срещу него в момента излизат някакви обвинения. Това се случва срещу Радостин Василев. На доказателства, които Радостин Василев е показал като нещо вярно, аз не мога да ги оборя, няма и да ги оборвам. Но когато срещу Радостин Василев има доказателства, че всъщност Радостин Василев манипулира, има пиар хората, това също няма да го отрека. Когато Ивелин Михайлов е виновен, аз ще казвам, че е виновен. Когато Киро Брейка се изказва неподготвено и обиждайки хората, също ще го казвам. Когато Радостин Василев е виновен, също ще го казвам, че е виновен. Когато Емил Русанов показва само едната страна, а не оплюва този, който... Тоест, точно да не оплюва, не, но да казва: да, тук Радостин Василев не е. Също е направил провинение и той не трябва да се подкрепя.
кажа, той не подкрепя партията, но трябва да се вземе страната на истината, защото в противен случай служим на интереси. А истината е единствен интерес, който трябва да следваме като хора на Земята. Истината. Благодаря.